толкова. Давай. Стигай, стигай. И като я пляснеш два пъти, тя приключва. Всичко пада. Олиите няма ги варим. Не. Не, само стилките разтоварваме първите две даже. Не всичките, само първите две. Разтоварваме ги. Още вода искам. Леко ми леко. Чай, че ми се мерни нещо. Не. Разтоварваме първите две стилки, давай другата. Ма изкара. Издъпа я. Така. Чакай. Да, скараш я мими. Няма смисъл. Те какво да имаш. Да. Тя измита поражение. Там по-очите, виж колко е. Сега тук ще има още злато, ама ти като тук като тисеш водата, то ще влезе втората каскада. Пак ще съм си. Мания. Някакви голямо назад. Чай, че аз ти я убих от чаварите. Справна? Да, готова е. Слай ги сега. Стигай, ди майки. Дай нареждай това. Другото ще е валяне? Да, и двете ще изминем. Само обратно. Welcome надолу е. Уел трябва да е нагоре. Ето и втората. Пак така. Ето тук ляга върху тази подложка. Да. Давай и третата. И е готово за нови погледи. Къде учи тази скара? Пускай. Ето ти това е. Нас карата пак обратно на това. Не обратно е. Нали те се слава? Да. Трябва да е нагоре на тия прагови да се отнат надолу всъщност. Не, обратно бе. Обратно бе, човек. Виж това нещо обратно. Изкарай. Значи вчера обратно са били. Не, така бе. Кое е обратно обърни се. Вчера пак е обратно. Дай да погледна. Я да видя. Не бе, така бе. Ей така е слабе. Страничните ръбови трябва да са нагоре. Айде вкарвай така. Мрежата трябва да е отдолу под рамката. Да бе, да. Така. Човек, ако няма вътре микрон, скъсам ти по умата. Тук става ми се страхно сериозно. Тук направо трябва да е... Айде, не знам надолу колко има, но тук е... Това дед го купаш не иска. Той всяко няма нищо и... Някой бурма? Не. И няма смисъл да пускаме. Няма. Пак на всичко нас. Дай, фащай там сега. Обратно. Да фащам. Аз ще го взема. Само вземете това. Гарата легена. Двата ли? Големия. Ице, нагласи си го там, защото може да не е нагласен. Дай го гарата.
Дай да покажем да видят, че не лъжим, че няма никой вътре. Има. Има. Че е това да го изчистим. Има тези няма. Ето, ах, мама, спир. Измъкна ли? Бе? Да. Асти. Цял камък е измъкна. Така. Няма вода. Няма. Тук като го пукна пиша. Моя бе. Пукнал го един, наших лопатката и тряс. И си искаш ли с това да вземеш вода? Ами ще да взима вода, това е пет течение. Текне водата, да засили. То няма вода, бе. Лопатката къде си? Къде? Под тебе. Кое? Да, е тая. Много магнетици. Аз не съм варил толкова магнитици в тази река. Направо се чудам откъде идва. Ами хубаво е по принцип. Николачка, ако му е хубавото магнетици. Да. Тъма на себе. Видя ли каква изкочи? Ето я. Ето я на пръста ми. Виждаш ли? Да. Видя ли? Да. Да, А? да. Ето, вижда се. Къде е другата? Виж каква голяма има. Ето Да, я. е готна. Ето я къде. Видя ли? Вземи си. Ти сега ги сложи, Абе, изкара от от джоба ги изръсих, нали? Виждаш, тази снимаш ли? Да, ето. Вижда се. Да, бе. Виждаш ли? Тя доста добре се видя. Къде? За какво пусна там? Къде ще отиде, бе? Как ще влезе, бе? В сейфа. Чекай. Ей, тук можеш ли да разчистиш малко тия? Я да ги покажем тия пречки. Виж какво става. Ей, тук на човек. Много има. Много е. Само от първите два ще Там малко в близък план. Янчо, взимай шенството. Ма не с ракета. А не ракета, оставя. Той ракета взе. Защото ме питаха за концентратор, колеги. Къде е концентратор? На бавна вода и даже и няма смисъл от второ повторение на материала. Ама според мен много микрони има човек и най-вероятно ще пусне такова. Най-вероятно ще има пропуск лек. Виж къде го събира тук. Това материал после се прикара още веднъж, разбираш? И край. Два пъти го минаваме. Сега обаче малко е слаба водичката. Малко е слаба Въобще водичката. не е малко слаба, много е слаба. Тая как са на мандакерца отгоре? Ти къде я видя? В Хена? Не бе, тук се преобърна бе. Направо салто направи и се качи на отгоре. Тя не беше една, аз още не видях. Виж тук каква има, виждаш ли? Можеш ли да я заснемеш зърно? Къде? Да, Зърно. да. Зърнце е, да? Ето. Къде? Аз от тук виждал с камерата фащал. После ще ги гледам, сте. Даже се очудвам, че има толкова едри, разбираш. Това цялото е коренно находище.
Злато е много ситно. Вчера колко съм изхвърлял на легена, ако знаеш. Абе не е много, ама... Това легенче май са напълни с конкрем. Да. Нищо бе, няма значение това. То ще го поеме. Вода ми трябва тук вътре малко. Дай, бре. Дай шенството от тебе, бе. Дай. Много маленькият малин. Готовото е. Стига. Още малко вода ми трябва. Ето. Къде има една? Да. Виждаш ли? Виждам, да. Ето я. Тя са... Развъртя се и тя. Така. Чиста работа. Да, нали, аз за това говорихме. Само, че на слаба вода. Вкъщи става с малка помпа. Ако имаш 12 волтова, пускаш леко така отзади, даже може една преграда да сложиш и готово. Аз нарочно исках това дере. Първо, че има и второ, че е много финно. Ето тук има една. Сега. Виж тук каква има, ела да я виж. Къде близо. Виждаш ли я? Тук има още една, ето я. Това е то ли? Да, ето една, две. Ама те са много едри тия, бе, човек. Нетипично за това тук. не е май за това. Ами, какво е? То много е трудно. Слушай сега. Чакай малко. Вземи ли гена? Носи. Чакай. Така. Ключите. И вземи го и сипи в тая кофа. В тая кофа и го измий. И сега като мина този материал, Коя кофа? човек направо е жълта тук стелката. Не знам дали можеш да снимаш. Янчо има голем Тук парче. е жълто. Не е голяма. Ситно е, обаче е много. Дай той ликен. Къде се излезе? Не може да се хване. Няма, сега ще го видиш след малко. Не знаем на къде продължаваме. Къде там, бе? Аз ще ти кажа къде. Чакай. Само да видим тук за какво става дума. Значи това Това едрото, дето беше тук, е там от скалата. От цепките. Давай смело, бе, смело, бе. Взимай вода и пръскай в легена, не така? Не, бе, наклони легена. Не се видя на голямото че. Ей така. Смело. Уп. Стана ли работа? Сега ще го повторим този материал, обаче преди това ми дай легена. Празен. Напълни вода всъщност в него. Легена? Да. Така. Това е концентрат. Само да спомена. Тук тази стилка искам да измия, да не го меша. Дай ми легена с вода. То сме. Да. Слагай вода. Пускай. Пръскай. Чакай.
Джазата. Така, чакай сега долната само да видя. Искам първо долната да видя. Да вземе малко фигин. Няма как да няма човек тук. Ако има, не знам какво ще има, но... Ами да, дай малко. Кое? Най-малко. Цигаретчето. Къде бе? Къде? Нали първа ми трябва? Не. Тая бурма, виждаш ли? Една единствена златинка във втората стелка. Видя ли? Да. Янчо, ела да видиш. Това виж. Ми не виждам друго аз. Таз. Да, точно ние. Пусна. Ето тук ще я сложа, виж. Там я оставам. Искам да видя обаче. Има. Да. Една, две, три, четири, пет. Чакай малко. Ей, тук се видяха три. Виждаш ли? Ето ги. И едно микронче, 4. 4. Чакай малко. Една, две, три, 4, 5, 6 виждам аз. Добре, дай да ги свалим, този материал някъде да го приберем в нещо. Не, виж, напълни вода е тук. Ама то пък на това. Няма, аз ще го изсипа във ъгълчето, да го разбираш ли? В това ще го държиш, бе. Не мога там да го изсипя. Чакай. Ето. Стига, леко, стига. Виж, то въобще не отива до цепнатината. Ето тук го изсипам. Готово, стой го тук. Сега напълня го пак с вода. Сега големия басамак пак ще падне във водата. Няма, вече го знам. Тупай, гадните стелки. Магнит забравих да взема. Пръскай вода вътре. Не така, не, с ръка. Това е много силна вода, която хвърляш. Така. Давай, точно там. Да. Вътре в ръба. Лекичко. Ето тук отгоре. Леко. Дай шишето, напълни го с вода. Дай го. Това не е. Това е материал. Държи го си. Това вече не е трябва. Не, да го прекараме. Ето материал още един път ще го пуснете. Дори не съм почнал да го мия, виждаш? Сега ще видим, не идея си няма. Напълни го това да го развода. То, не, чакай, всъщност, дай го. Да.
Това голямото злато ли? Да. Виж, Какви хубави парчета. чакай, то тук имаше. Ето го. Да. Виждаш ли? Да. Всичко се заснема. Документира се. Ама виж тук за какво става дума. Точно там съм. То е пълно, човек. То е пълно. Ей тук. Ей тук в ръба. Чакай малко. Охо. Мгм. Давай шин с по-едрите и уберем. Да, ти изкарайте Чао, ги едрите, чао. защото има много отдолу вътре в магазинчета. Той и тук ще има още сърван. Сега ще го погледна и него. Аз го мия на 2 на 3, нали виждаш? Те седрите, можеш да сети откъде са? Скалата. Там От отдолу. средата. Само виж колко микрон има отзади. Можеш да го хванеш микрона? Да. М? Да. Вах ти гадната страна, човек. Се поддържа. Но той има още много тук. Гледай какво стана сам. Гледай го. Ще ли поливат пръста? Не. Гледай. Само от първите два олия. Не знам надолу какво става. Какво се вижда? Аре! Дай буркана. Доклада ти. Виж какво става отзади. Микроскопични нюнюта. Гледаш ли? Мгм. Ей, това тук може да го фаниш? Да. А? Да. Това е едро. 1 грам ще има. Повече. Би трябвало да. Къде го събра там в кишето? М? Събрал го в кишето, адски се вижда. Ей, тук, това виждаш ли го? Ей, това тук не го виждаш, нали? Та не, Ей, там сега не ще може го да се... видиш. Добре, сега ще го видиш. Виждаш ли го сега? Да, сега го видях. Видя ли го? Да, Сега виждаш ли го? да. Сега ще го разпръсна. Хваща ли го камерата? Да, Ето, от тук тръгва. Гледай. да. Гледай тук. Ице, драгата работи, значи. Не е много добре. Може- Не е много добре. Работи драгата. Гледай. На това ниню, дето го има тука, Ти много изкара, бе. Ма то още има, то тук е пълно човек навътре, просто трябва на част да се вади. Мане ги тия аматьорски изпълнения. Чай малко, да. Те по-голямо изглежда. Те са едри. Това Виж са от много предния добри, път. виж ги. да, Не, виж от предния път. Парчето. Виждаш ли? да. Я да го Така видя. е. Ма той има и други, аз съм ги отделил, аз ги Ага. събрах. Да, обаче тези стрици са Виждаш? радост. То това не е ли по-голямото? По-големи са, бе, как? Не, тия са по-големи, Ето е това това. са парчета. Виж, това е парче, ама това е люспичка, гледай ги. Добре. Да. Аре, дай пипет. Коя пипетка, бе? Шинц. А? Шинц. Дай да смуча тук. Виж тук какво става. Погледни отзади, гледаш ли? То това не мога да го виж, докато го събира и така. Като не го събереш, нищо не може да се Е, хване. така, виж. Е, така сега го видях. Това е Видя ли за го? Да. колко време? Колко? За половин От ден, 8:30 съм тук аз. Вчера. И вчера нищо не направихме, човек. Ама ти като тръгна не работихме. Къде работиш? Помниш, че не работихме. Там, оттатък. и после... Там у не е корени. Не, това е от тук. Ей сега от А това е средата. сега, че не можем да разберем откъде. Дето, Защото ей сега трябва ще само на едно разберем, място бе. да ровим. Сега ще разберем след малко. Сега ще зажулим след малко и ще го разберем. Чакай да го събера първо. Чай, че то сканък. Има. О, то от тази страна има. Виждаш какво става тук. Гледаш ли отзади, Да. където го бях събрал. А това с шенцето сложна работа, човек. Това трябва да го изчистя много внимателно после.
Пшеницата може да обира една част в момента, ама... Добре, По-едрите само. по-едрите сега да отберем поне в Еми аз ще ти изкарам направо тук някакъв грамаж да го съберем. Направо в това. Ние Дай го. Къде? Стига. Стига. Не, що го изкара? аз не мога да карам тази капачка. Ето. С магнетита го обрах, после ще го изчистя. Дръж го сега. Сега колкото и да го въртя, аз постоянно ще пуска. Виж колко смуках и виж тук какво става. Гледаш ли? Гледай. Да. Дай шето. Дръж. Не, тук виж колко има. Видях. Той има, а то не е само там. Дръж го. Чакай се. То направо много е, човек. Гледай. Гледай какво И виж става. каква Насякъде голяма. има, насякъде. Аз ти казвам, вътре в магнетите няма как да го обера това. Така трудна работа. Той по другите шлюзове ще има. Опа, дай. къде са? Ти снимаш ли, бе? Да. Фотомим имаше един бургас. Да, Знаеш ли? Да, знам го. с син Слънчето. А, Той е много богат. Човек, то няма опиране, бе. Това пак Да, всичко е. Виж тук в края какво става, гледай. Да, пак голяма има. сега го видях вече. Знаете да събираме материала и ще го чистим на машината, пък да почнем там още малко да работим. Отивайте те сгубени ли са карите? Да. Ами отивайте, палете и тръгвайте. Това материал, тук ще има още злато. В него и в този материал ще има злато поне едно 3-4-5. Със сигурност. Аз не видя ли как го избих? Аз го изхвърлих повече, само да видя какво става. Чакай се. Чакай, като видя толкова злато и почвам се задъхвам, човек. Не ми действа добре на... Дихателната система. Да. Чакай. Тук гледай се. Дай го. Ти що вкара така тръбата, бе? Дръж го. Още има. Не трябва ли така да се вкара? Добре, че се сгарят. Не, то е пълно просто. Ти няма да го снимаш сега. Не. Аз в момента какво виждам? Вие виждате ли го? Не. Тук е фул с микрон вътре. Виждаш ли го? Да. Да, ама аз не мога да го фана. Ти не може да го фаниш, аз сега ще го изваря обаче, защото съм нагъл. Чакай малко. Той е фул, човек. Гледай, тук фащаш ли това ръбче? Да. Тук. Да, Виж фащам какво го става, целия ръб, обаче не се вижда, Гледай, така е как да не честно. се вижда? Гледай го. Тук фащаш ли го това? Да. Тук. Дай. Откъде излезе? От всякъде излиза. Пълно е. Като тръска магнетите и то се отаява. Вчера работихме... Гледай. Няма обиране, бе, човек. Гледай. Вчера работихме от лявата страна, с днеска от дясната. Виж какво става. Дай. И... Големите камъни отдолу